bate, dá, mãe. Bravo, Robert. Българската национална телевизия представя детски игрален филм Курумчията. Здрасти, бате! Едно, две, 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 три, две, четири, две... Джоко, стига писка. Колко сме високи днес? Све птичице из горе спустиле се на море. Добро утро, татице. Добро утро, Яцо. Добро утро, мамице. Добро утро, сине. Чао, мама. Чао, тате. Чао, дечко. Не съм дечко. Бате, чакай! Осемдесет и седем? Осемдесет и седем какво? Моята градна обиколка, а твоята? Още не съм я мерил. Побързай! Идвайте! Бързо, бързо, бързо! Хайде! Стройте се, така. Пак закъсняхте. Финалите за купата са след два дни. Хайде, тичайте в съблекалнята. Хайде! Внимавай, баща ти ще те види. Все едно, ти си в отбора заради него. Добър ден! Така. Какво има? Пак си гладен, така ли? Добре ли си? Да.
Тръгвайте, по-бързо, по-бързо. Добре, първият. Така. Следващият. Следващият. Търпение, момче. Трябва още да пораснеш. Ще порасна. Хайде. Добре. Следващият. Следващият. Хайде. Аз не ставам за това, тате. Аз не съм ти баща, треньор. Дядо ти беше кормчия, аз също. И ти ще станеш. Три, две, четири, две, пет, две, шест, две, седем, две, осем, две, девет, две, десет, две, край. Добре. Да влизаме във водата. Хайде, бързо! Йоцо! Ела тук. Днес ще си ми помощник. Става ли? Добре. Грижи се за това вместо мен. То е важно. Хайде, бързо! Хайде, бързо! Изравни се! Готови? Обратно! Времето ви е лошо. Ужасно! А ти? Засрами се. Когато бях на твоите години, бях як като стоманено въже. Ела назад. Хайде по-бързо. Какво е това? Млъкни, ти не си от отбора ни. Какво е толкова смешно? Хайде, тичай. Тичайте. По-бързо. Samo jedna ostala.
Сине! Йоцо! Йоцо! Бате! Йоцо! Сине, идвам! Drž se, Joco. Tate! Drž se, sine. Dobre li si? Drž se. Drž se, Joco. Смелото ми, синче. От сега нататък ще ми бъдеш помощник и официален спасител на клуба. Ясно? А ти, Йоцо, от днес си новият кормчия на отбора. Момчета, чакат ни финалите. Да вървим. Йоцо, чакай! Вие вървете, ние ще ви настигнем. Това сега е твое. Гледахте сръбски игрален филм «Кормчията». Филмът е подготвен за излъчване от екип на главна редакция «Детски и младежки програми».